Здравейте, приятели! Добре дошли в първото видео от сериите "Да покорим големия град". С мен Мартин Маринов, където ще споделя моя опит от последните 6 години, които прекарах в Лондон. Тук аз ще споделя моя опит от преживяването си в Лондон с надеждата това да помогне и на вас, ако решите да предприемете подобни стъпки. Всеки човек, който е предприемал подобна стъпка преди, било то да се премести от един град в друг или от една държава в друга, знае колко въпроси има преди да се случи това. И тук аз ще споделя съвети от моят личен опит, с което се надявам това да помогне на вашето развитие. Кое би било първото важно нещо, което трябва да направите преди да предприемете подобна стъпка? Първата стъпка, според мен, е да бъдете информирани. Независимо къде отивате, независимо за колко време, колкото повече информация имате за даденото място, толкова по-лесно ще ви бъде преместването. Тези от нас, които са предприемали подобно преместване, без да бъдат информирани, знаят колко трудна може да бъде тази задача. Всичките въпросителни, всичките неща, които изкачат в последния момент. Моля ви, бъдете информирани. Това ще ви улесни изключително много. Знаете ли езика в държавата, в която отивате? Не? Аз ще ви дам подробни инструкции за това къде и как можете да се здобиете с тази информация. Дори част от информацията да ви се стори безполезна и информация, която никога няма да използвате, повярвайте ми. По-добре да я знаете, отколкото да не я знаете. Не веднъж се случи и на мен и на моята приятелка, докато бяхме в Англия, да изпаднем в ситуации, в които сме в изключително затруднение, само защото не сме се информирали. И така, нека се върнем на първата точка, а именно това да бъдете информирани. Какво имам предвид под това? Да бъдете информирани означава да проверите как да извадите разрешително за работа, как да си извадите банкова сметка, какви документи се изискват, какво трябва да предоставите на органите на реда, за да може това да мине гладко. Но не позволявайте на това да ви плаши. Стига да искате, вие може да постигнете всичко. Така че няма от какво да се притеснявате. Един личен съвет от мен, и това важи не само за преместването ви от една държава в друга, но и като цяло в живота ви. Никога не взимайте съвет от човек, който не е преминал през нещото, за което ви дава съвет. Това е нещо, което ако го запомните, ще ви е от изключителна полза за напред. Една от най-големите заблуди на този свят е, че някой друг е виновен за това, което ни се случва на нас. Но повярвайте ми, това не е така. Единственият виновен за положението, в което сте в момента, сте самият вие. Никой друг. Нито вашите родители, нито вашите приятели, нито вашия работодател, нито хората, които не ви харесват дори. Никой не е виновен за положението, което сте. Това сте единствено и само вие. Затова в следващите седмици и месеци аз ще споделя с вас моя опит, грешките, които направих, за да може вие да не ги направите и да се получите от това, което съм научил, и надявам се това ще ви бъде полезно, за да се развиете напред във вашата кариера. Но това ще ви помогне не само в професионален план, но и в отношенията ви с близките, роднините, с съпругата ви, с съпруга ви, с приятелите и така нататък. И ще ви даде знанията, за да постигнете това, което мечтаете. Защото вие сте човека, от който зависи абсолютно всичко. Няколко думи за това какви теми ще се обсъждат в идните месеци и във видеята, които ще намерите в това пространство. Тук ще ви покажем как да кандидатствате за работа, как да получите работа, която желаете, как да се развиете в работа, която желаете или която вече имате, това как да водите по-добър живот, как да се храните по-добре, как да тренирате по-добре, общо взето как да направите живота си максимално пълноценен за вас и за вашите близки. Въпросът ми към вас е: искате ли да успеете? Искате ли да се развивате? Искате ли да станете успешни в това, което правите? Тогава, след това пространство, натиснете бутона лайк и subscribe, където ще можете да намерите нови видеа всяка седмица, където ще получавате информация за това как да бъдете успешни. Благодаря ви за вниманието. Аз съм Мартин Маринов и ви пожелавам здраве в телата и мир в душата.